думата за приветствие по повод 110 годишнината от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война има министъра на отбраната на Република България господин Димитър Стоянов. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин кмет на община Свиленград, уважаеми господин областен управител на област Хасково, уважаеми господин председател на Общинския съвет, Ваше Благовещенство, господа офицери, сержанти и войници, скъпи съграждани! За мен е изключителна чест да отбележим заедно 110 години от освобождението на Свиленград. Гордостта и вълнението, които изпитвам от подвига на нашите герои за освобождението на моя град, са огромни. Противоречив и сложен е пътя на възкресението на Третата българска държава и на обединението на българските земи. Част от този труден исторически път е първият ден на Балканската освободителна война. На 5 октомври 1912 г. 30-ти Шейновски полк постига славна победа над турските войски на добре укрепения връх Курткале в Родопите. Свиленград получава дълго жадуваната свобода. Свобода, която е отказана на тази част от Тракия след края на руско-турската освободителна война. Затова датата 5 октомври за нас е символ на едно повторно освобождение, от което днес честваме 110 години. Балканската война обединява верността и преклонението пред свободна България, стремежа към саможертва и грижа за братята българи, оставени под чужда воля, под робство и без права. Балканската война показва нагледно, а и не само на думи, верността на българския национален идеал за освобождение и обединение. Няма как да не споделя, че точно тук, край Свиленград, се заражда българската бойна авиация с формирането на първото авиационно отделение и изграждането на първото българско военно летище. Редица достойни българи от всички краища на България свързват живота си с тази новаторска идея за времето си. Тя поставя родината ни сред първите в света от бойното авиационно дело. Още един повод за гордост. Балканската война накара Европа да се съобразява със съществуването на България. Бойните подвизи бяха дело на хора, повярвали в свещената първота на своя национален идеал. Тази армия беше непобедима, защото хората в нея бяха най-напред българи, преди да бъдат командири и войници. С името на България на уста те бяха готови да умрат. 110 години по-късно ние не бива да забравяме, че тази свобода бе платена с кръвта на хиляди български войници и офицери. Затова сме длъжни преди всичко да се преклоним пред подвига на смелите и достойни мъже и жени, отдали живота си, за да може тази съкровенна част от България да се присъедини към свободата на Отечеството. И на героите, пожертвали себе си и за освобождението на Одринска Тракия и Македония дължим националното си достоинство. Скъпи съграждани и гости, днес времето е тревожно, но когато става все по-трудно да запазим стабилните си устои, когато събитията предполагат да не разколебаят, да не разединят, 5 октомври 1912 г. носи национална гордост и е урок за нашите и следващи поколения. Пример за това, че когато сме заедно обединени, сме силни. Този завет на нашите предци от преди 110 години трябва да е основата на нашата национална осъзнатост и на нашето бъдеще. Честит празник на всички, честита годишна от освобождението на Свиленград. Да живее България!